Ще правим бърза лютивка. В айвара има 93% благи печени чушки. Аз изпекох 100 грама люти чушки. Много са люти. 10 чушки, нарочно съм оставил малко семенца. 10 скиритки чесън, малко по-едро. Половин една връзка магданоз. Другото, печените чушки са 100 грама. Чесъна 10 скиритки, може и повече. Кой обича повече магданоза, половин връзка. Може и една. Захар, една пълна супена лъжица. Сол на вкус, понеже айвара си има малко сол. Оцет 5 супени лъжици, 50-60 мл, може и повече, ако обичате кисел. Олио 40-50 мл. И в блендера. И ще видим какво ще стане след малко. С айвар. Сетих се, че в айвар има 93% печени благи чушки. Аз съм сложил 100 грама или около 10 люти чушки, дори малко семета оставих вътре. 10 чесъна, такива чесънчета скилитки големи. Магданоз половин връзка. Захар 30 грама или една супена лъжица. Може и повече, кой обича повече благо. Сол на вкус, понеже айвара има. Оцет 50-60 мл, 5-6 супени лъжици съм сложил. Олио 40-50 мл. Сега ще го пасираме и ще видим какво ще стане. Ето го горе-долу. На какво прилича. След малко ще го смесиме с айвара. Когато го пробвах и така е хубаво, но сега ще изсипем и айвара вътре. Не мога да снимам и да сипвам с една ръка, затова след малко пак ще се включа. Ето смесицата. Сега ще размесим айвара. Другото е чесъна, 10 скилитки, магданоз повече от половин връзка съм сложил, защото го харесвам. 100 грама люти чушки, доста люти. Смлея ги с пасатора и сега ги разбърквам. Има още сол, оцет, олио и захар. Ще видим какво ще се получи. Разбъркваме до хомогенност. Така. Да видим.